Здравейте! Това е втори епизод на как да оцелявате в Майнкрафт. В предишния епизод, когато не гледахте, събрах малко дървесина. Сега ще отидем за още дървесина и ще си направим врата и други, работна маса. И може да почваме да миньорстваме. Това е втори епизод на поредицата. Първо, най-важно е да си направите дървесина. Аз не ползвам Too Many Items, правя си го честно. След това правите ето така и ви се получава работна маса. От тук нататък на нея най-вече се правят повечето неща. Първо можете такива пръчки да си направите. Няколко ще сложа. Сега ще си направя и врата, да не влизат чудовища. Сега можете да си направите брадва. Първоначално винаги си правете брадва, защото това е най-важното. От нея ще добивате повече дървесина. Аз ще си направя няколко. Мисля, че 4 са достатъчно. Ще изляза навън. Сега ще си здобием също дървоя ябълка и саплинг. Когато се здобиете с повече дървесина, можете да си направите дървена кирка, а когато намерите камък, каменна. И сега имаме достатъчно дървесина, но първо, преди да се пребера, ще взема малко гъби от един близък район, който го установих скоро. Ето там има и прасенца.
Какво имаме? Пържоли. Тук много често се срещат гъби. Ето такива. От тези не е чак толкова лесно да си направите къща. Има и крава. Тя по-трудно се убива. Малко ми бъгва мишката. Имаме и кожа. Ако съберем достатъчно, може да си направя шапка или нещо такова. Слънцето отива към зарязване. Ще си направя съндък. Ще ви покажа. Дървесина. Ето съндък. В него може да си слагате всички неща, които сте добили и са ви твърде ценни. И ако умрете, те ще си останат в съндъка ви. И мисля да си направя маса. Тя не се прави в работната маса. В работната маса се правят частите. Първо, ето така правите. Това е първата част. А после за втората ето така правите и ограда. Не трябва точно така да се прави по моя начин, но ей, това е масичката. Вече отивам към първо ниво. И ще си сложа нещата в съндъка. И оградата, дървесината и сапинга. И това беше всичко от втория епизод на оцеляване в Майнкрафт. В следващия мисля, може да си направя легло. В леглото се съживявате и може да взема пясък от пустинята. Така и забравих да го направя. Довиждане!